Днес ще си говорим за мисия. Една от моите любими теми. Даже бих казал, че е ключа към... Една секунда. Да, окей. Ключа към стратегията. Какво е мисия? Мисията е висшата цел, която ние имаме с нашия бизнес. И аз ще ти помогна в този клип да я намериш. Ти в замяна ще се абонираш и ми напишеш в коментари, че съм луд. И ако имаш бизнес, ще си запишеш среща. Така ще се разберем, защото сме готини хора. Окей? Така. Мисия, какво означава? Както казах, висшата цел, с която оперираме в живота и в бизнеса ни, защото ни е грижа за света. Така. Ако нямаме такава, ще я изкопаваме от себе си. Та мисията решава няколко проблема. Първо, ако нямаш идеи за клипове, мисията те оправя. Ако имаш проблем с стратегията и хората не купуват теб, мисията те оправя. Ако си бърнаут от бизнеса и не ти се прави този бизнес вече, мисията те оправя. Окей. Често идват хора с бизнеси при мен и ми казват: аз мисия нямам, аз съм тук, за да продавам. И аз съм като: добре, но ти си готин пич, който имаш умения и можеш да продаваш абсолютно всяко едно нещо. Защо точно реши да правиш това нещо? И хората изведнъж са като: ами да, защото еди какво си, и еди какво си, и еди какво си. И почваме да им дълбаем такова в душичката и накрая намираме, че всъщност те си имат много сериозна мисия, защо са на този свят и защо искат точно този бизнес да правят. И хората много често идват при мен такива: загубили, аз съм маркетингов терапевт, човек, загубили вече желание изобщо да качват клипове, изобщо да правят този бизнес, квитват, бърнаутват, правят. И аз съм: чакайте. Просто ти трябва мисия. Как да си намерим мисията? Има много хубаво изречение, което карам клиентите ми още в диагностиката да довършат. Имам 5 часа обучение в канала, мога да ходите да го изгледате цялото, защото там много неща важни казвам. Довърши това изречение на екрана. Ако не направя една стотинка от социалните мрежи, поне заради мен, стотици хиляди хора онлайн ще. Многоточие и довършваш изречението. Какво означава това? Ако не направя една стотинка от социалните мрежи, поне заради моето съдържание, стотици хиляди хора онлайн ще имат знанията, уменията и вдъхновението да правят адекватно, интегритетно и автентично съдържание онлайн. Защо? И винаги почваме защо. Дълбочина. Това ми е мисията. Защо? Защото има само простоти онлайн. Защо на мен ми пукали? Защото смятам, че проблемът в България не е политиката, а е културата. И културата е какви сме ние, как си говорим един на друг и какво правим. Така, когато културата ни е на ниско ниво, всичко ни е на ниско ниво. И музиката ни е на ниско ниво, и филмите са на ниско ниво, и най-вече социалните мрежи са на ниско ниво. А кой е по цял ден в социалните мрежи? Малките тъпи лапета тинейджери, които абсолютно нямат представа и просто гледат и попиват каквото се случва онлайн и правят каквото виждат онлайн. И веднъж си казвам: добре, какво може да направим, че на тия тъпи лапета да им покажем адекватни хора и едновременно аз с това да изкарам пари, защото и това беше доста важно. Иначе за каузата, за мисията, безплатно съдържание онлайн, но да, трябва и бизнес да има в това. И си казах: добре, ще помагам на бизнеси да си направят те такова интегритетно съдържание, за да може, когато някой е на 12 и те види тебе с твоя бизнес, как си го правиш онлайн, да се вдъхнови и да каже: и аз искам да правя това. И аз искам да съм заболекар. И аз искам да съм фитнес коуч. И аз искам да съм терапевт. И аз искам да имам ресторант. И аз искам да имам такси фирма. Без значение какво имаш като бизнес, можеш да правиш съдържание, това да ти намира на тебе клиенти и едновременно с това да вдъхновяваш други хора. И как се случва това? Не става като продаваме на хората онлайн. Най-важният урок, който съм научил от социалните мрежи, е, че никой не влиза онлайн за да купува. Никой не е такъв като: чай, че ми са малко повече парите в момента, какво да ги правя тия пари, да си отворя малко в Фейсбук човек и да купа нещо. Да си отворя TikTok и да си запазя една почивка. Не. Хората имат някъде в съзнанието си: къде ще почиваме лятото, и отварят TikTok и изведнъж виждат Лозенец View. Изведнъж виждат как Гергана се грижи за хотела, как си обича клиентите, как постоянно мисли нови рецепти, как дава на хората. И те са като: толкова много стойност получих. Защо? Защо не даваш тази стойност? Да, освен за да си запазят резервация в хотела. Гергана го прави, защото искрено, тя си има и вътрешни мотивации, които са си лично нейни, и всеки от нас има, но отвъд бизнеса, тя вижда, че българският турист е разочарован от положението на Българското Черноморие. И цялата мисия от ден едно с нея беше: искаме
да върнем обратно доверието на българския турист. Как ще го направим? Като всяко едно клипче ни е обвързано с мисията. Трите проблема, които най-често виждам хората имат. Нямам идеи за клипове. Така, как нямаш идеи за клипове, ако ти кажа? Каква ми е мисията на мене? Хората да имат какво да гледат адекватно онлайн. Тоест, ако сега направя клип, който ти показвам на тебе как да правиш клипове, ти ще направиш клипове и ще са адекватни. Ето как си решавам проблема. Един клип за стратегия, един клип за как да имаш идеи, един клип за мисия, един клип за платени реклами, един клип за това, един клип за това, един клип за това. И като ми изгледаш 10 клипа, ти в крайна сметка ще имаш адекватно съдържание онлайн. Ще качваш бе, само защото ми виждаш лицето всеки ден и в съня си ме виждаш мене как ти казвам качвай. И в крайна сметка ще почнеш да качваш тия адекватно съдържание. Давам пример с Гергана. Имаме мисия и тя е да върнем българския турист на Българското Черноморие. Окей, как? Като им покажем нашия хотел, други хотели, как да почиват, как изглежда плажа, какви заведения има около нас други, какви магазини има, къде има аптеки, да говорим, да си показваме цените, да си показваме храната, да си показваме кухнята, да сме напълно искрени с хората. И така, какво се случва в крайна сметка? Имаме клиенти и освен това повече хора идват на Българското Черноморие. Съответно всички тези идеи са обвързани с нейната мисия. Така, ако имаме проблем с стратегията и не продаваме адекватно и нямаме нови клиенти, пак е обвързано с мисията. Защо? Защото хората влизат в TikTok, виждат нас и ние им показваме продукта. Нали? Ето тук има една хубава книжка, как се започни за защо. Може би някой ден ще я прочета. Може би тази книга я купих, защото разбрах, че автора обяснява това нещо, което аз обяснявам постоянно на клиенти и я купих и се нарича Златния кръг. Казва се Златния кръг, защото се започва с защо, после минаваме през как и накрая какво. Тоест, повечето хора казват какво правя аз ремонтирам коли. Хора, аз ремонтирам коли, елате. Добре. Някои бизнеси онлайн казват как го правят, показват ето как сменяме това, ето как се сменя това, ето как да си, кога да знаеш, че маслото ти е за смяна. Нали, actually се опитват, нали, показват, демонстрират как правят нещо, което правят. Много не съм чувал някой даже да каже защо се занимава с това. Някой начин има човек си намери мисията. Първо, shadow work, дълбоко задълбочаване в себе си, да разбереш защо ти правиш това нещо. Но въпроси, които могат да помогнат са: ако всичко беше безплатно за всички, за винаги, щях ли да правя бизнеса си още? Щях ли да работя с това, което работя? Щях ли да помагам на хората, които помагам? И ако е да, това е много хубаво, защото ти знаеш, че би го правил безплатно. Тоест би помагал на същите хора с твой механизъм, ако дори не ти плащаха пари. Ако, нали, нямаше нужда от пари в нашето общество. Ти пак щеш да правиш това, което правиш, което е много хубаво, много похвално. Тези от вас, които са така, линк в описанието има, запишете една среща, защото там вече играем много. Тези от вас, които нямат, замислете се, дали наистина не бихте го правили, просто са изморени от бизнеса си. Защото така мисията оправи и бърнаут. Немалко клиенти са имали, които идват при мен и са изморени просто от това бизнес ежедневие, изтощени са, няма клиенти, трябва да има клиенти, ама какво да правя, качих някакви клипове, ама дадох пари на Facebook, ама правим Google, подойдоха някакви хора и ме скамнаха, па това, па ония клиент е недоволен, па трето, па пето и в крайна сметка са като заебита и почват да не харесват бизнеса. И на една от тези срещи ги питам, нали, каква е историята на бизнеса, защо почна това да правиш, и виждаш как те малко се спаркват. И когато почнем да говорим за мисия, виждаш как те искрено такова почват на как това нещо са го започнали, защото са видяли как е било липса и как те като са били деца не го е имало и сега искат как те да го помогнат на други хора и как някаква жестока болка им е донесло това техния бизнес да го няма и затова те са направили този бизнес. Аз стоя и ги гледам и съм като и това е бизнес, който не обичаш и вече ти е писано от него и те са като не, че не го обичам, просто наистина съм изморен вече и наистина искам да имам клиенти бързо. И аз съм като окей, това цялото нещо, което ми го каза на мене, ходи го кажи сега в TikTok. Нали, не толкова буквално, нали, в някакъв формат, в някакви интересни клипове, които дават стойност и гледаш как се нашите клиенти. Защо? Защото тогава сме искрени, защото тогава сме честни, защото тогава наистина хората усещат, че ние сме просто поредният човек, който им рекламира нещо. И така мисията лекува и бърнаут, защото наистина усещаме го като нещо, което ние избираме. Не е света да ни мачка. Това е активно предизвикателство, което ние избираме да преодолеем. Когато човек си търси мисията, е хубаво мисията ни да не е нещо, което е обвързано с пари. То е духовна цел, то е висша цел, то е нещо отвъд оборот, отвъд пари. Дали с клиентите винаги правя следното нещо.
каква е целта? Оборот. Колко пари искаш да имаш всеки месец? И те казват това. И аз казвам, окей, сега, като вече знаем това, за това ще работим, ще го постигнем, нямаш проблем. Обаче, махаме го на страна, каква е мисията? И така трябва да подхождаме. Защото мисията ми е хората да използват моят бизнес. Моята мисия е да не те слушам повече какво говориш, защото си олигофрен. Моята висша духовна цел в този живот е хората да са ми клиенти. Да, и затова бърнаутваш, затова искаш да се гръмнеш и затова нямаш клиенти, by the way, защото на кого му пука. Хората, когато искат да купат нещо, си мислят аз какво получавам. Нали, аз защо да избера твой бизнес, а не някой друг. Мисията оправя проблема с конкуренцията в бизнеса. Защото когато има горе-долу подобна услуга или подобен продукт и подобна цена, това, което ни различава е мисията. Този човек го прави, защото има висша цел и наистина това гори за това нещо и иска да го направи, да го постигне. Този човек просто го прави, защото иска да изкара пари. И като кого избираш? Мисля, че е доста ясно. Мисията ни помага, защото когато ние я вярваме и знаем защо я правим, тогава не мислим, трябва да кача още един клип. Не, тогава сме като, нямам търпение да кача още един клип. Когато си знаем мисията и си имаме мисията, знаем защо го правим. Не се отекчаваме, не ни пука за гледане, не ни пука за оборота, не ни пука за нищо. Просто виждаме как се качват числата и сме като не съм си изпълнил още мисията. Няма стотици хиляди хора, които са направили това нещо. Тогава е като, ще си снимам клиповете, ще си обслужа клиентите, ще си направя продажбите, ще направя това, ще направя счетоводството, защото си заслужава. Защото постоянно си напомняш в главата защо го правя. И ако човек няма защо, почва много надолу да отива. Така се провалят бракове, така се провалят взаимоотношения, така се провалят бизнеси. Окей. Мисията не трябва да води до материална цел. Трябва да води до нещо, което нас ще ни мръдне. Като сме на 80 години, като заседнем и замислим, направих нещо с този свят. А не просто роди се, умря. Защото масово хората са това. Виждаш един гроб и просто пише роди се, умря. И всички сме така, Но, ако може да има улица на мое име, ще се радвам. И не, че с качване на TikTok ще има улица на мое име, ама и човек трябва да иска много от себе си. Човек трябва да има мисия в бизнеса. И дори да не е чак толкова грандиозна и велика, важното е за нас да е важно. Важното е за нас да е значима. Важното е сутрин, вечер, като легнем и като видим някой да ни е написал коментар, мале, твоето съдържание ми помага, или като видим клиентите, които са дошли заради това съдържание и казват, мале, това ми промени живота, или мале, това ми помогна по някакъв начин, мале, това ми отвори очите. Това значи повече от какъвто и да е оборот да направим. Друго нещо за мисията. Когато си търсим мисия и когато искаме наистина да я структурираме и да я закотвим в някакво ясно изречение, за да може да го ползваме в маркетинга и да го използваме, когато мислим идеи, искаме нашата мисия да е обвързана с действие, което хората да извършат. Съответно, не просто мисията ми е на хората да им е добре. Мисията им е да не преча. Мисията ми е да ми е хубаво. Не. Мисията ти трябва да е твоя идеален клиент да направи нещо, да му се промени нещо в живота, да може да ти пише съобщение и да каже това ми помогна. Трябва да имаме начин за измерване на мисията. А не може да измерваме мисията, ако просто имаме много гледания. Ти може да имаш много гледания, защото ти най-големият тапанар и хората се смеят. Ти може да имаш много последователи, защото хората са просто като това е най-смешното меме в света в момента. И ти, твой бизнес. Няма друга метрика. Ама бизнесът изкарва пари. Това не означава, че си изпълняваш мисията. Това означава, че някакви хора са ти дали пари. Но не означава, че си изпълняваш мисията в този свят. Съответно, когато изпълняваме мисия, когато трябва да знаем как си изпълнява мисията. И трябва да знаем това всъщност какво е от нас. Съответно, няколко примера за различни мисии. Дай ми 3 различни бизнеса. Ето, то ми дава маркетинг агенция. Маркетинг агенция за малки бизнеси. Да помагаме на малките играчи да растат като големите, без да ги изцеждат агенции. Why? Защо? Защо искаш това? Защото искаш пари. И това е банално и ти го е дал ChatGPT. Honestly. Ако кажеш, защото искам да променя културата в България, защото това е факта, още преди да имам този бизнес, още като бях инфлуенсър, винаги това ми била фокуса. Това винаги ще ми е фокуса, дори да нямам този бизнес. What the fuck? Не е реклами, а реален растеж. Супер кринч. Не става така. Трябва да е дълбоко. Всеки би казал това. Буквално първото нещо, което ChatGPT ми каза, е това. Съответно, защо да повярвам на тези, а не на другите? Защото искам да видя онлайн как го правят. И като видя онлайн, че го правят,
чак тогава всъщност ще им се доверя и ще купа от тях и ще им пиша, защото първо ще ми решават проблемите на мене, защото това им е мисията. Нали? Ако твърдиш, че искаш да помагаш на малките играчи да растат като големите, тогава защо не го правиш в съдържанието си? Защото не ти е това мисията, а защото просто си един бот, който иска да каже каквото иде, за да ти дам пари. И това е лошо. Мисията ни е 1000 човека да ни пишат, че нашето съдържание онлайн им е помогнало да си развият бизнес. Аз мога да кажа, че като маркетинг консултант това нещо ми го пишат редовно. Но много примери имам. Даже хора, които не са ми били клиенти и не ги познавам, но ми пращат подаръци. Имам в офиса една икона, която ми е пратена, защото една дама просто се чухме за 5 минути, такова пихме си кафето заедно сутринта и аз просто ви казах какво да прави. И аз ще ви помогна. И аз това ще държа иконата в офиса, защото затова го правя, защото ми изпълнява мисията. И слава усмивка на лицето, като замисля само за нея. Wellness бранд. Да връщаме спокойствието и контрол в живота на модерния човек. Добре, как го правиш с онлайн съдържанието си още? Помагаш ли на хората да връщат спокойствие и контрол в живота си? Ако съдържанието ти не го прави това, значи най-вероятно си useless бот, който просто иска да взима пари от хората. И така те виждат всички, защото просто се рекламира, защото това правят всички. Окей, не измислям аз правилата, това е човешка психология, бат. Платформа за ментално развитие. Да учим хората да управляват ума си, а не да не са жертва на него. Добре, правиш ли го със съдържанието си? Ако това нещо не го изпълняваш в съдържанието си, просто си лего човек, който казва това, което ти е казал ChatGPT, за да можеш да си просто харесван от хората. И като някой спита, а защо искаш да учиш хората да управляват ума си, а да не са жертва на него? Имаш ли 35 минути история, в която да разкажеш всъщност къде си бил ти в душата си, умрял и си бил жертва на ума си? Ако не, просто говориш булшит. И това са повечето бизнеси онлайн. И затова не им върви маркетинг. Искам 10 000 човека да са ме последвали и да коментират и да искат още клипове, защото ние им помагаме да връщат контрола в живота си. Окей. И последното, виждам тук, имаме платформа за ментално развитие. Да учим хората да управляват ума си, а не да са жертва на него. Искам да видя 10 000 съобщения от хора, които ми казаха, мале, супер много ми помогна. Без значение дали са ни платили или не. Без значение дали са ни клиенти или не. Трябва да искаме да помагаме наистина на света. Ако не мога да помагаме на света, най-вероятно нищо няма да стане с нас, с нашия бизнес, с нашия маркетинг. И тогава вече ходи пусни платени реклами. Хубаво пускаш платени реклами и то там също трябва да правим креатив. И то пак трябва да имаме стратегия. Тук не става въпрос за органично платени реклами, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn. Тук става въпрос за твоя бизнес. Тук е дълбок психологически маркетинг. Това е като някой дойде в офиса ти и имаш служител, той трябва да мога да го каже това. Той трябва да знае каква е мисията. Всеки един в твоя бизнес трябва да знае каква е мисията. Надявам се този клип да е бил по-полезен, отколкото интересен. God bless you. Ciao, ciao.